Добър ли съм или пък лош, не зная. Дочувам твърде често, че съм груб. Такъв съм, не умея да лаская. Езикът ми се вързва като клуб. Добър ли съм или пък лош, не зная. Дано да не разбирате, дано. Добре ми е в собствената кожа. Дори когато ви изглеждам слаб. И вярвайте, и аз поемам ножа. Единствено за да нарежа хляб. Добър ли съм или пък лош, не зная. Дано да не разбирате, дано. И думите, дори когато искам да са удобни, леки и добри, безжизнени в примката увисват, а пък от тях езикът ме сърби. Какво да правя? Зъбите ми пясък и истински провинциален бяс. И 100 звезди в очите ми да бляскат. Все сам ще си оставам аз за вас. Добър ли съм или пък лош, не зная. Дано да не разбирате, дано. Да плащаме ли сметката накрая? Или да пием още по едно? И така, готов сме за старт, защото при нас е група Барт и стартираме с нова продукция. Чухте песента провинциално. При нас в студиото са Георги Георгиев, който е соло китарист на групата, Диан Коев бас и Владо Штарев вокали. Здравейте! Здравейте. Здравейте! И ето нови песни днес ще представим. И те са основно по стихове на Атанас Коев, бащата на Диан Коев, големия поет, който варнаци познават и не само. Диане, какво ви накара да се върнете всъщност и ето ти ми подаряваш дори и стихосбирка на своя баща, която със своя брат знам, че преиздавате отново. Да, стихосбирката вече новата е почти готова за печат, така че скоро време ще очакваме и нея. Но ето чухме една песен, която е по стихове на твоя баща. Какво те накара да се обърнеш към него? Ами, първо, аз предния път казах, Гошо пое инициативата, той каза: Дидо, давай да направим тая песен. И от една песен вече станаха почти цял албум.
Да, имахте и време, разбира се, да ги правите тези песни. Не повече от една цигаря време. Да. Като песента "Две цигари", която ще чуем сега съвсем след малко. Всъщност, кой от нас създава музиката? Обикновено стои за всичко това името на групата, но може би някой първо дава идеите. Първо музиката я създава Георги Георгиев. Аз съм изключително благодарен на него. Аранжимента го прави като цяло групата, защото всеки дава от себе си. И това е поезията вече. Това е по стиховете на баща ми. Едната песен е по текста на Георги Георгиев, която ще чуем по-късно. И всичко изпява Владо Щерев. Да. Налага се. Да. Всъщност, групата кога беше сформирана, Владо? Може би преди 3-4 месеца, нещо такова. Не, минах половин година мина вече. Всъщност от моето участие. Зимата записвахме, така че да, нещо такова се получи. Аз фактически дидо ми подари книжка на баща си и аз бях много впечатлен така от стиховете, които видях вътре. Наистина, аз не го познавах този поет, но странно, че късно го открих. Но ето, поехме от една песен, втора, трета, нещата вървят към албум. Може би ще продължим и нататък, защото тая стихосбирка новата е неиздавани стихове негови, така че аз виждам просто материал за още музика. И покриваме много така широк спектър от рок музиката. Ние не се концентрираме примерно твърда музика, като това, което чухме преди малко. Но това започна една по-лирична интродукция, която сега ще чуем сигурно и твоите китари. Като песента, нали, "Две цигари" време, която сега в момента звучи. И нека да я чуем, защото ето създавате продукция. Може би ще те обичам, без да търся нежна ласка, без да търся топла дума. Между две цигари време и ще грохваме от обич и сънят ще ни отнася към пристанищата дневни на човешките дилеми. Всяка нощ и
като в Чаплин нови филми. Ще откриваме живота между две цигари време. Продължава нашата среща с групата Барт. Учата се при мен в студиото на Радио Варна. И така, чухме авторска песен "Две цигари време". Но, ето, в групата, освен че създава музиката, създава също и текстовете за песните си. Това е Георги Георгиев. Георги, сега ще чуем една песен, която се казва "Рок фен". Имате пред малко, че доста рок фенове. От вашите приятели, поне? Да, приятелите поне са ни приятели. И всички са рок фенове, мисля, че. Позволявам си да пиша от време на време, или поне на времето така. Сега се върнах и към тая дейност. И мисля, че се получават нещата така. Поне така надявам се. Нали? И тая песен е специално към всички любители на рок музиката. И те са така волни души, свободолюбиви. Това и в текста ще чуете. Владо, ти си все пак вокалист на групата. Нали, как се справиш? В смисъл такъв, когато ти дадат една песен, реално когато трябва да изпееш, нали? Съобразят ли се с теб все пак? Защото гласът не е все пак, нали, нещо, което в крайна сметка може да се разтега много. Реално погледнато трябва да е диапазон, който е удобен за теб. Ние работим по принцип доста бързо при записите. Аз отивам, признавам се, почти неподготвен. Чувам нещата на място и заедно с колегите те ми дават напътствия, това, което трябва да звучи както, нали, те са го измислили, така. Аз влагам от себе си и нещата си вървят по. Но ти имаш опит, ти си участвал в много варненски групи. Така е. През годините. Да споменем някой от тях? Първата ми група Динамика беше много отдавна. След това вече почвам да ги бъркам поред. Една от River Stones беше една от сериозните ми групи. И в момента съм в група Алиби, където се свирят камери. Комерциално малко, но така. Да. И нека да чуем една песен, която може да ви създаде и още фенове, като песента "Рок фен", песента на Георги. Слушаме. Сърцата млади на шепът натискай газта и вятър
децата пазим завета на нашите деди. Да любим силно свободата, да ходим гордо по земята. Ние свирим рок, ние искаме рок, ние свирим рок, ние искаме рок. Една доста развитна китара, тя плаче това, не само като китара, но и като инструментал. Ето не е солото страхотно звучи. Но освен това има и инструментална композиция, доколкото знам в предстоящия ви албум. Тя се казва Спомен. Всъщност, как се роди? Има такива моменти, когато аз съм си емоционален тип. И беше ми тъжно. И роди ми се в главата. Много бързо се записва тая песен. Тази композиция, буквално. този инструментал? Този инструментал, буквално на прима виста. С помощта на Вителин Йосифов, той, който прави записите на групата. Група Фандарго, той гостува в нашото. Точно така, стар приятел. Да, но нека да чуем малко от тази композиция. Барт и този инструментал Спомен. Но днес ще представите нова песен, която е посветена на кого? Защото се казва посвещение. Да, така е. Текстът е посветен на майка ми. Да, защото това е песен по стихове на баща ти, на Атанас Коев. Да. И записахте скоро, предполагам. Да. Имаше някакво предизвикателство за вокалната партия, Владо? Ами, предизвикателство беше, че трябваше да звуча по доносарско, леко стържещо и мисля, че успях да се справя. Поне така казаха колегите, харесва. Да, имаше някаква подготовка с цел гласа да бъде малко по-босарски и по-стържеш, както казваш ти. Ами, точно подготовка не точно, просто аз... Не си пил студено, примерно? Пия постоянно студена, Добре. в интерес на истината. И особено студена, да. Перфектно ми ляга на гласа.
Да, но сега е все пак преди обед, още е рано за бири. Да, разбира се, но сега аз съм щастлив, че сте при нас и представяте нова продукция при нас. Диана, благодаря ти. Ми благодарим за поканата. Да, ето песен по стихове на твоя баща, на големия поет Атанас Коев и музика на Георги Георгиев, групата Барт и вокала на Владо Штар. Благодаря, момчета. Очаквам ви отново в студиото на Влада. Благодаря. Тъмна и нежна печаль.